Чакай малко. Добре, давай. Напред. И с газона. Давай напред. Матка. Добре, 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 напред, напред стой. Напред, напред. На кантове ли? Да, напред и на кантове. И напред и с дупенцето изправи да не виси. А, така. Добре, хайде. Добре, изправи сега. Виси ти газа назад. Сега се изправи тук в диагонал. Изправи се. Така на кантове и напред. Добре. Добре, виждам къде. Колко пит?
стана си стой. И вкарвай колянцето в лъя. А, така. Супер, добре. Добре. И аз спри да снима, че си без ръкавици.